една нощ, когато лампите не светеха, а дърветата бяха подвили втория си крак и облаците като призраци левикираха под свестите, динозавърът се сгъсти от мрака и взе очите си от светулките. Раздвижвайки тежка опачка, дъхът му изпълни света. Аз тогава не спях, защото откриват поезията, пишейки новости под творение за едно ново момиче. Когато тежките стъпки разболяха сърцето ми. Изпуснах писалката и го видях как изпълва пространствата, неповидим като времето и невидим като смъртта. Присъствието му влашеше буквите по хартията и те се гърчеха патавистична паника между редовете. Напразно поемах дълбоко гътъх. Усетих как гласът му заклати стъклатър и въпросът му е плисна в гърдите като морски гребен. Какво сте направили от този свят, нищожни твари? Как се казвате? И не може Петиша. Те е фрагната блъснат от неговото презрение. Плаче вътрешно. Вече нямаше смисъл да обяснявам, че не аз съм измислил бомбата и геноцида, че не аз тровя природата и избивам животните. Аз бях човек. И това му беше достатъчно. Свещеният му гняв гърмеше в мен и стените в съзнанието ми падах.